На 21-то издание на фестивала Фолклорен Изгрев в Гранд Мол Варна съм в една красива компания на млади момичета и момченце ми имахме, да, то е зад мен, възпитаници на Ралица Райчева. Те са пътували от град Нови пазар, за да се изявят на сцената на Фолклорен Изгрев днес. Току-що чухме техните изпълнения, невероятни млади таланти, и точно тук е мястото за тях да се изявят, защото сцената на Фолклорен Изгрев е сцена за млади таланти. Ралица Райчева е до мен. Тя е ръководител на класа по народно пеене към Народно читалище Христо Ботев, град Нови пазар. Искам да ви приветствам, Ралица, че сте обучили и давате шанс на толкова момичета да се изявяват на такава престижна сцена. Как ви се отдава това? Ами смятам, че доста добре се справям. Получавам обичта на абсолютно всички деца и на родителите, не мога да го отрека. Смятам, че сме един много задружен колектив. Смятам, че самите деца също едно друго много се обичат и се подкрепят. И за мен това е една голяма гордост, защото аз точно за това искам те да бъдат постоянно заедно и да репетираме като цяло заедно. Искам те да свикнат едно с друго. Хем, нали, да изпълняват песните си пред други деца и като цяло публика, хем и те да бъдат като едно голямо семейство. Смятам, че имаме много добри постижения за крехката възраст, на която съм. Виждам, да, вие самата сте подрастваща. Да, аз самата все още, деца казва, съм ученичка почти, така. Горе-долу нямаме и 10 години разлика с големите ученици, но изграждаме точно една такава силна връзка като едно голямо семейство. Аз съм им като по-голяма кака и всички заедно пеем и учим нови народни песнички. Децата обожават фолклора, просто влязат ли в кабинета, како Рале, хайде да пеем, како Рале, искаме да пеем. Те не искат да спират да пеят. За мен това е нещо уникално просто. А във вас самата кой запали искрата? Ами, моята искра се запали още когато бях съвсем малка, 3-4 годишна. Баба ми забеляза всъщност, че имам някакви музикални заложби и ходих с нейната групичка така от селото да пея. Като на 6 годишна възраст ми откри първата ми преподавателка по народно пеене, Русанка Андонова, която също в момента е тук на конкурса. Да. И така до 6-ти клас бях при нея, в Шумен ходех на уроци, след което вече отидох в музикалното училище в град Котел. Там завърши. В Котел? Да, в Котел. И от тогава, от момента в който завърших, съм преподавателка на тези деца. Вашите деца са от 3 годишна възраст до колко най-големите? Най-малката ми сега става на 4. На 4 вече? Да. И най-големите 7-ми клас, 13-14 годишни вече. Да. Наистина комплименти за това, което правите. Благодаря. Вие самата излъчвате, надявам се да предадете и това на още повече млади хора. Надявам се да мога да заразявам хората като цяло. Мен това ми е мечта от малка. Искам да давам това, което аз знам, да го дам на по-малките, да го дам на тези, които идват след мен. Нали? Няма кой знае каква разлика в годините, но искам да продължа фолклора да бъде, да е жив. Искам фолклора да е жив. За мен това е най-важното. Много радостно да го чуем, защото младите хора, те са бъдещето и те са наистина тези, които ще продължат традициите в нашето българско фолклорно изкуство. На добър час ви пожелавам. Благодарим ви. От Фолклорен Изгрев за телевизия Sunrise Music, от мен Емилия Павлова.